Аз обичам да кажам, че финансовата свобода е една част от свободата. Нали, както и ти казваш, просто достатъчно пари като имаме, можеш да си купиш време, можеш да си купиш всичко. Принципно повечето, да речем, хора, които чуят за финансова свобода, така, според тебе, какво си мислят? Дълги години сега и аз признавам си бях от цялото това течение, защото на мен много ми харесваше, нали, когато напуснах работа и си казвам, сега само да постигнем веднъж финансова свобода, това е най-якото нещо, ще имаме пари, ще ни плащат сметките, пасивни доходи. Лягаш на плажа. Ляга на плажа и това го направихме между другото. И пиеш коктейлче. И повечето хора така си го представят, и аз така си го представях. Но когато го направихме и легнах на плажа и пиех коктейлчета, даже си казах няма да работя, няма да чета дори, защото това ти финансово свободен да четеш, това не се излага. Но се оказа, че не е за мен. Чувствах се, че съм безполезен, че не се случват, не се развивам, пък това да работиш, да допринасяш някакво базово човешка нужда дори. И тогава стартирахме, когато се роди Ема, Smart Money Kids, финансовото образование за деца. Тогава ми се промени малко и философията. Така че, ако сега трябва да кажа, финансовата свобода не е това или не е за повечето хора. Да лежиш на плажа, дори да имаш тази възможност.